пожелая и ще те помоля да останеш сега, за да видим относно екстремното при мъжете и жените, как се развиват нещата, още една история. Помня, че когато бях малка с баща ми, усещах особена близост и нежност. Бях сигурна, че ако някой ме нарани, баща ми просто ще го очисти и нещата ще си дойдат на мястото. Оказа се, че не е съвсем така. Но усещането да си закрилен и подкрепен е важно. Важно е да знаеш, че обещанията се спазват и щом татко обича и уважава мама, значи любовта е възможна, а уважението задължително. После се наложи да разбера, че не всички бащи са еднакви, често родителите делят децата си на любими и не. И остана това, че да си родител не е лесно, но е страхотно, божествено и каквото си харесате още. И че екстремното не е в ежедневието, а в това да обичаш при всякакви обстоятелства и да успяваш да го покажеш така, че да остане да топли дълго. Дали препятствията ни правят по-силни, човечни или просто живи, предстои да разберем. Христина вече търси